Как се стигна до това топло посрещане на индонезийски дипломат в Търговище и какво всъщност свързва този североизточен български град с далечна Индонезия? Връзката на Търговище с Индонезия датира от 24 години вече. Интересът към тази екзотична дестинация се зароди с създаването на клуб Батик, в който вече толкова години поколения деца на града се обучават в типичната, характерната техника за рисуване върху текстил – батик. Изключителен ме интереса през годините, както и постиженията на клуба. До момента децата имат много участие в международни и национални конкурси, носят всяка година много награди. Освен това, Търговищата общност познава прекрасно работата на клуба, както и културата на Индонезия, тъй като през годините, в хода на годините, ние установихме контакт с посолството и интереса от тяхна страна беше наистина голям, защото не очакваха, че в далечна България, в малък провинциален град, би могло да се развива по такъв начин тяхната култура и да има такъв интерес към културата на Индонезия. Знаем, че огромна роля тъкмо в това общуване играете и самата Вие. Да, Индонезия е наистина част от моя живот и то много важна, но все още не съм пътувала реално в Индонезия. Но познавам културата, имам много приятели в Индонезия, и точно това беше идеята през всичките години да доведа тази богата култура в Търговище. В едно от своите изказвания предходния посланник нарече Търговище малката Индонезия. Днес точно това ще направим. Работилница, воркшоп предвиждаме, само че по-различен. Преди две години лично от Индонезия пристигна Луно Батик, който направи демонстрации в клуба. Сега ние ще направим демонстрации на самите индонезийци, защото в техниките на работа има и те проявяват интерес към нашия начин на работа. Какво ще видим и в изложбата? Знаем, че в нея са експонирани неща от колекцията на посланника. Посланичката госпожа Селестари Рашид. За съжаление, в последния момент не можа до ангажимент, иначе беше заявила желание да дойде лично. Тя има интерес към изкуствата и е известен индонезийски творец. Занимава се с батик и други приложни изкуства също, с кино, театър и предлага тази изключително богата колекция, която съдържа експонати от различни региони, различни епохи и е много ценна. Ще гостува само днес в нашия град и посолството реши да я предостави на търговищенци. И госпожа Стари имаше голямото желание лично да представи колекцията си, но в последния момент не успя да отмени важен ангажимент. По тази причина ще пристигне културното аташе госпожа София. Тъй като колекцията е изключително ценна, ще бъде само днес.